случай на Фидел Кастро, бащата на кубинската революция, се отиде на 90 години. В събота вечер това са новините на Нова. Другиран и без книжка предизвика тежка катастрофа с три жертви. И много бързо казах. Те даха полицаите, аз ги питах, има ли спрашвам, път те не ми отговориха нищо. Аз се очувствам, че я спрашвам път. Защо да се мина през вас? След размериците в Хармани и срещаме ви с една сирийка, защитила с тялото си българките от бунта. Те нямаха никаква вина. Те бяха невинни жени насред бунта. Не можехме да не ги защитим. Самата мен също ме беше страх. Мислихме, че ще умрем там. БСП в пълна мобилизация обяви курс към властта. Нашата цел е предсрочни парламентарни избори, тяхното спечелване. Това, което ни очаква, е мамата си джаз. Фидел Кастро, водачът на кубинската революция и бивш президент на Куба, беше на 90 години. Определен като една от най-големите фигури на 20 век, Фидел Кастро беше сред символите на студената война. Скъпи кубинци, с голяма тъга трябва да споделя с нашия народ, с нашите приятели от Америка и целия свят, че днес, на 25 ноември, в 22 часа и 29 минути, водачът на кубинската революция, Фидел Кастро Руис, почина. Така кубинците научиха за смъртта на Фидел Кастро, човекът управлявал страната близо 50 години и превърнал се с успешната революция от 1959-та в символ на надеждите на редица освободителни движения по целия свят. Империалистите не могат да ни простят, че направихме социалистическа революция под носа на Съединените щати. След като сваля подкрепени от Вашингтон президент, Кастро превръща Куба в близък сътрудник на Съветския съюз. На успешен опит за преврат, ръководен от ЦРУ, допълнително обтяга отношенията с Съединените щати, за да се стигне до кубинската криза, моментът, в който света изглежда най-близо до ядрена война. Причините за тези действия не могат да бъдат други, освен способност за нанасяне на ядрен удар срещу западното полукълбо. Разполагането на съветски балистични ракети в Куба изправя Вашингтон и Москва на ръба на директен сблъсък. Американците и руснаците успяват да се договорят. И от края на 60-те Съветския съюз започва строго да контролира Кастро и опитите му да изнася комунистическата революция в други страни. Под тежестта на изолация и икономически санкции, Куба постепенно се превръща в една от най-бедните страни на света. Въпреки това Фидел Кастро и неговото управление оцеляват. Кубинският лидер преживява редица опити за физическото му отстраняване, остава на власт и след края на студената война и разпадането на Съветския съюз. Куба и кубинската революция ще продължат борбата и съпротивата. Накрая старост и болест са това, което го кара да се откаже от президентския пост през 2008 година. С какво още остане в историята Фидел Кастро? Международният ни редактор Момчил Минков припомня. Момчиле, слушаме те. Добър вечер. Със сигурност ще остане в историята като водач на кубинската революция, но ще остане и в историята и с много и много различни неща. От една страна, той е пример и вдъхновение за много страни по света, както написа в съболезнователната телеграма Владимир Путин, тъй като много страни биха искали, или поне така беше през 20 век, да последват примера на Куба и да извършат успешна революция. От друга страна, той е наричан брутален диктатор, както написа избрания за президент на Съединените щати Доналд Тръмп, тъй като предвождаше управление, което прогони стотици хиляди кубинци от собствената им страна и донесе бедност на тези, които останаха в Куба. Така че всички тези неща е Фидел Кастро, но със сигурност е един от най-популярните хора на 20 век. Едва ли някой не е чувал това име, но за това и реакциите бяха много различни. Някои тъгуват, а други се радват. Световните лидери отчетоха значимостта на живота и делото на бившия кубински лидер. Съболезнование изпрати дори папата, въпреки че Кастро беше отявлен атеист. В Куба много хора посрещнаха новината със сълзи на очи. Много сме натъжени от смъртта на командира. Дори и в отвъдното той винаги ще бъде нашия водач.
а в Майами някои празнуваха. За много от кубинските имигранти в Съединените щати, Фидел Кастро е човекът, прогонил ги от родината им. Баща ми почина преди 3 месеца, а чакаше този момент цял живот. Дойдохме от Куба през 1972. От тогава баща ми чакаше Кастро да умре, за да се върне у дома. У нас един от хората, които познаваха Фидел Кастро най-добре, е Йорданка Христова. В интервю за Мариан Станков Мондио певицата си спомня. Да, аз съм щастлива, че го познавам, защото той е невероятна личност. Спорна, безумно спорна, изключителен мачо. С това привлича цял свят. Той с това обърна света и с това направи Куба толкова популярна и значима. По скалата от 1 до 10 колко му давате като мъж? На него като изключение мога да му дам и 12. Защото е уникален все пак. А Куба обяви 9-дневен траур. Погребението ще е на 4 декември. Тленните останки на Кастро ще бъдат кремирани. Такова е изричното желание на кубинския лидер. У нас 3 души загинаха при пътен инцидент тази нощ между Долна Оряховица и Лясковец. Лек автомобил самокатастрофира. Водачът повикал за помощ свои приятели. Докато се опитвали да изтеглят падналата в канавката кола, върху тях връхлетял движещ се с висока скорост автомобил. В резултат на удара са загинали 3 души. Водачът на колата предизвикал тежки инцидент, е избягал, впоследствие бил открит. Установено е, че той няма книжка и е седнал за вулана след употреба на амфетамини и канабис. Оцелява само един мъж на 55 години. Чуйте неговия разказ. Виждам как двата пара усеща връз срещу другите и удара и повече нищо не помня. Много бързо карах. Те даха полицаите, аз ги питах, има ли спрачен път, те не ми отговориха нищо. Аз се очувствам, че няма спрачен път. Защо да си мина през вас и толкова? Това е единственият оцелял от групата мъже, опитвали да помогнат на приятел да се справи с авариралия си автомобил. Аз ми чудо, нямаш чак такава мъгла. Как усеща ми виждам, че има фарови, че има друга кола. И Данчо и жертвите на тежката катастрофа са от Долна Оряховица. Хората там са потресени от трагедията. На мен са ми големи приятели. Имаха много приятели в нашия град. Голяма трагедия, за съжаление. И тримата са семейни, и с деца. След удара шофьорът бяга. Открит е по-късно и е задържан. Заради това, че е бил дрогиран. Нямала и шофьорска книжка. Заедно с него в автомобилът пътували двама млади мъже, гастарбайтери в Холандия. И двамата са с счупени крайници в болница. Бързо ли карахте? Не. Казах... Карах ми бавно. И не видяхте ли хората? Не ги видяхме. Как се казвате ви? Не знам. Не знаете как се казвате? Да. Има трима загинали. Какво се е случило? Другираният водач е задържан за 24 часа. За сега предстои да му бъде повдигнато обвинение. Жената, която е пътувала в колата, паднала от виадукта на автомагистрала Тракия, остава в реанимация поне до понеделник. От болницата уточниха, че състоянието й леко се подобрява, но лечението ще бъде дълго. Заради счупения таз, пострадалата ще трябва да остане на легло още поне 45 дни. Стабилно е състоянието на останалите 4 пострадали при трите катастрофи, които станаха вчера сутринта на виадукта. Най-вероятните причини за пътно-транспортните произшествия са намалена видимост, несъобразена скорост и хлъзгава настилка. 4-членно семейство оцеля по чудо при катастрофа край смолянското село Виево. Лек автомобил излязъл от завой и след преобръщане по 40 метров скат паднал в реката. В колата пътували двете дъщери и съпругата на водача. За щастие всички са оцелели. Причината за катастрофата най-вероятно е заледен участък след остър завой. Спешна организация за извеждането на мигрантите афганистанци от центъра в Хармали. Прехвърлянето им ще започне до дни, а в лагера кипи ремонт. Възстановява се оградата, започнаха и медицинските прегледи. Завръща ли се Хармали към нормалния ритъм на живота? Отговорът очакваме от Николай Василковски. Ники. Ако направим една равносметка на всичко, което се случи през последните 48 часа, на 400 задържани, по 20 ранени от страна на полицията и от страна на мигрантите, 18 обвинения, сред които и обвинения към 3 непълнолетни. Мерките за неотклонение на тези хора ще се гледат в понеделник. И това е със статистиката. Иначе лагерът като цяло се завръща към своя нормален начин на живот, вече като лагер от семеен тип. Т.е. тук ще останат само семействата. Хората и служителите на лагера продължават да разчистват всичко, което е останало от
от момента на размириците. Сега обаче ще ви покажем един интересен разказ. Една гледна точка на човек, всъщност на мигрант, който в най-тежкия момент защитава българите от своите хора. Нека да видим. Когато изригва гневът на афганистанците, тази жена е сред малкото, които запазват самообладание. Тя не е българка, но застава с тялото си срещу обезумялата тълпа, за да запази живота на българите в столовата на бежанския център, там където първоначално избухва недоволството. Те нямаха никаква вина. Те бяха невинни жени насред бунта. Не можехме да не ги защитим. Самата мен също ме беше страх. Мислихме, че ще умрем там. Джамила дава и своето обяснение за причините, родили бунта. И те са далеч от геополитиката, далеч и от националните различия. Нейното обяснение е простичко и ни насочва към битовизмите в лагера. Просто афганистанците не харесваха храната. Затова се стигна до боя. Полицаите си вършеха работата, а афганистанците в един момент поискаха да се отворят вратите на лагера и да излязат от него. Говорим с Джамила и сина и на оградата на лагера. Нямаме право да влезем при тях, а те нямат право да излязат при нас. През целия ден обаче затворените принудително вътре правеха опити да прескочат загражденията. А всеки опит на бежанците да преминат през оградата на бежанския център бива посрещан от военните. Виждате, дори и в момента те охраняват. Места за бягство не липсват. Според Живко Тодоров, отговорен за ремонта на оградата, все още зеят над 400 метра. 15 души работят, за да закърпят пробивите. Реално до 4-5 дена ще приключим. В лагера днес влезе и поредният представител на властта, за да огледа разрухата. Това разрушаване на мен лично като българин не ми харесва някой да дойде на гости да почне да руши, без значение какви са мотивите. Срещна се и с лекар от групата медици в лагера. И няма нищо заразно, от което и той се е притеснял като доктор. Въпреки всичко, за сега бежанския център остава затворен. Това, че няма опасност от зарази, го потвърдиха и повечето от лекарите, които излязоха днес от този център. Утре в София, в специализирания съд, ще се реши съдбата и на 20-годишният Бахир Яранлал, който, помните, изгори българското знаме тук по време на размириците. Ако бъде признат за виновен, него го грозят 2 години затвор и 3000 лева глоба. Николай Василковски, пряко от Хармали, благодарим. Канцлерът на Германия Ангела Меркел призна, че няма план Б, ако турският президент Ердоган изпълни заканата си за нова вълна от мигранти към Европа. В опит да намали напрежението между Европа и Турция, Меркел призова двете страни да спазват ангажиментите си една към друга. Меркел се надява, че около 100 000 мигранти, които не са получили право на убежище в Германия, ще напуснат страната до края на годината. Една трета от тях трябва да бъдат експулсирани. Политическите теми от нашата страна. Край на партийния абонамент за парламента. БСП планира да ограничи присъствието на депутатите си в Народното събрание до максимум 3 мандата. А в отговор на обществените очаквания след референдума на Слави Трифонов, червените предлагат въвеждане на мажоритарна избирателна система, но от смесен тип. Още за решенията на първия партиен пленум след изборите от Калина Войкова. Като истинска столетница, БСП е една от партиите, дали най-много ветерани на парламентарната история. Новият лидер Корнелия Нинова обаче се кани да отнеме пожизнените билети за Народното събрание. В никакъв случай не отхвърляме техния опит и всичко, което са дали за партията. И моля те да не се обиждат. Но смятам, че част от очакванията на хората са за обновление в партиите в тази посока. Това и други обновления БСП ще обсъжда и гласува през февруари на конгрес за предизборно стягане на партийните редици. Нашата цел е предсрочни парламентарни избори, тяхното спечелване. А до тогава БСП обещава да стои далеч от властта и да не реди кабинети. Нито свои, нито на президента Росен Плевнелиев, нито на наследника му Румен Радев. Новоизбраният президент гостува кратко на червения пленум, за да благодари. Тези 3 месеца ми се сториха като 5 години. След тези 3 месеца на невероятно натоварена работа, днес можем да се поздравим с победа. Освен към червения актив, специална благодарност имаше към червения лидер. Традиционно обаче най-големите партийни овации бяха за Стефан Данаилов. Хайде, какво сте прави! Бе, че, бе! Бе, че, бе! От всичко в моя дълъг живот най-се обичал да побеждавам.
Освен победна радост, обаче се чуха и предупреждения. По Ламбовски. Ние дигнахме много летвата, брата и сестри. Но това, което ни очаква, е мамата си Джас. Искам да ви кажа, че от тук натам, извинявайте за жаргона, ни очаква дебелия. За новините на Нова, Калина Влайкова. А вдясно, ново обединение, Клуб на републиканците. По този начин от ДСБ поставиха началото на нов политически проект. Идеята беше лансирана в Велико Търново, където се проведе националното съвещание на Демократи за силна България. Лидерът на партията Радан Кънев призова към широк политически съюз, който по думите му трябва да отхвърли категорично диктатурата и фасадната демокрация. Нашата задача е да отрежем дебелата свинска опашка на властта в България, която само расте и дебелее в продължение не на 27, както е модерно се казва. В продължение на пълни 70 години. Днес ние повече общ път с лидери, за които властта е на всяка цена нямаме. Общ фронт на бацилите не може да пребори инфекцията. Само това ще кажа. Пуснаха предсрочно столичния булевард Черни връх. Цялостната реконструкция и разширение на участъка започнаха през юли. Булевардът вече е с 4 ленти за движение, подмени се подземната инфраструктура, както и асфалтовата настилка. От общината предупредиха обаче, че строителните дейности по тротуарите ще продължат, но това нямало да натовари трафика. Изключително тежък обект. Подмяна на цялата подземна инфраструктура. Справиха се строителите за 5 месеца, защото виждаме колко натоварено става движението. Чакаме сняг, така че наистина много добре, че свършиха по-рано. Направихме необходимото. Мисля, че един, каза последно, добър подарък за софиянци. Голям подарък. Защото, ако е било лесно, да са го направили още от времето на Тодор Живков. След всяки пленум и след всеки конгрес да се правили по един такъв булевард. Така е било лесно. А вие останете със спортните новини и прогнозите за времето. Приятна вечер с Нова, дами и господа. Новините от деня може да коментирате на страницата ни във Facebook.